Тук ще стем за малко. И аз от името на всички вас, на всички атакисти, на всички патриоти, на всички честни българи, ще отидем да запаля една свещ в чест за слава на Велика Русия, която ни освободи от турско робство. За помен на великия император Александър II, който ни освободи от Коганско иго. Празни, брат, тя да скажи. Камерата ли къде нашата? Има. Аз съм във вашите редици. Да живее България! За държавата не съм, за родината и България съм. Палих една свещ за упокой на душите на всички загинали в свободата на България, за славата на руските войни, за упокой на душата на великия император Александър II, който започна войната за освобождение на България и я доведе до успешен край. За упокой на техните души да палих една свещ от името на всички мои колеги, приятели и съратници. И сега вече отиваме на митинг на Бощана. Братя и сестри, запалиха на свещ за упокой на всички загинали за свободата на България, руски войни, български опълченци и за упокой на душата на великия император Александър II, освободител. Мир и покой на душата на всички паднали за българската свобода. Да живее